Чакай. Какво правиш? Коремни преси. Знаеш, че точно тази коремна преса, която правиш, натоварва кръста точно там, където не трябва. Усещам го. Добре, нека да ти покажа в 2-3 прости стъпки как да го правиш така, за да е ефективно. Хайде. Първо, сгъваме крака в коляното. Второ, слагаме ръцете под кръста, за да може да запазим извивката на гръбначния стълб. И трето, повдигаме главата и лактите 2-3 см и задържаме. Като гледаш дишането да бъде нормално, без да задържаш дъха и така. Да. И сменяме краката. Наистина работи по-добре. И само това ли трябва да правя? Да, само толкова е. Това е едно от упражненията в програмите на Dream Health. Упражнението е по метода на професор Стюарт Магил. Коремът работи, а кръстът почива. Пишете кръст в коментарите, за да изпратиме линк, който води към специална цена за първите 50, които се включат в приложението. Ще ви очакваме!